Господин Јанев, ви благодарам за првото интервју за македонската публика, за Медиумската информативна агенција. Вчера мислам дека се навршија еден месец од како е техничката влада. Бугарија денес, во една реченица, како би ја дефинирале? Малко повече от един месец. Да, служебното правителство беше назначено на 12 май от президента Радев и в рамките на този месец, изхождайки от презумпцията, че в демократичните традиции на едно правителство се дават 100 дни, Да. но преди факта, че служебното правителство около 100 дни работи като цяло, решихме да дадем така един брифинг, на който да посочим основните, да кажем, характеристики на това, което заваряхме като наследство и основните направления, по които ще се опитаме да работим в следващите дни и месеци до края на мандата на служебното правителство. Разбира се, това, което заварихме, имаме редица претенции към това, което заварихме. Ние тук на Балканите, знаете, никога не сме доволни от правителствата си. Нашите народи са взискателни и критикуват правителствата си, но в същото време не мога да кажа дали в Македония така, но в България хората обичат да критикуват, но забравят, че също имат отговорност. Отговорност, когато гласуват. Отговорност по отношение на партиите. Те не трябва да чакат партиите да им казват какви програми им предлагат и какво мислят, а трябва да настояват партиите и съответно институциите да вършат работата в интерес на хората. От тази гледна точка претенциите ни са към институциите и това, което заварихме в тях, че те не работят целеустремено с, да кажем, визия и дълъг хоризонт в интерес на обществения интерес, в интерес на хората, а по-скоро като че ли решенията се взимат от един тесен кръг хора с неясна отчетност, с неясно качество на решенията. Много често някои от решенията изглеждат като че ли правени на пиар, а не толкова решаване на проблема, който е трябвало да се реши. И от тази гледна точка сме критични от това, което заварихме. В същото време се опитваме да поставим и желоните на това, което предстои напред. А именно, неизбежната задача на това правителство е да подготви изборите на 11 юли, в което ние работим целенасочено. И втората ни задача, това, което амбициозното ни поведение до момента казва, ние се опитваме да покажем друг начин за правене на политика, за управление на тези институции, които да работят в интерес на хората и за поставяне на този тип политическо говорене, което да напомня на хората, че те имат отговорност. Те, освен че трябва да гласуват, те трябва да бъдат и критични, но конструктивно критични по отношение на институции. Најлесно е да се критикува, многу полесно е да се спроведе програма. Всички обичаме да критикуваме. Апсолутно. Најтешко е до решенијата, меѓутоа, она што мал простор имате за спроведување на програми, ветувањата се едно, со што се соочивте, рековте, наследството што го добивте од претходната влада? Наследството е точно това, което споменах. Наследството е такъв тип управление, което е било непрозрачно и неясно за хората. В какъв, най-общо казвам, в какъв аспект са взимани определени управленски решения и точно този ефект, дали тези управленски решения наистина са решавали проблеми или по-скоро са представили една моментна картина, една публична комуникация, че проблема е решен сега и веднага, но вероятно утре или други ден този проблем стои със същата си тежест и същата сила. И всъщност, да, наистина хоризонта ни е много малък. Но си даваме сметка, че ако покажем на обществото това, което се опитваме да покажем, че с едно целенасочено правене на политика, която е обърната към хората, ние ще поставим и началото на такъв тип поведение на тези български партии, които претендират да влезат в парламента и ще сформират новото управление на страната след тези парламентарни избори. Наследени состови, меѓутоа, вашиот претходник Борисов денови изјави дека всушност вие сте растуриле се што тие направиле за овие години. Дека вината е и во на релациите со Македонија и воопшто дека многу повеќе растурате него
правите нещо за иднина? Това вероятно е нормално политическо говорене. Нали? Тези, които са били преди, критикуват следващите, следващите критикуват предишните. Но ако говорим да направим една съпоставка с времето, ние сме правили нещо в порядъка на един месец или 35 дена. Тези 35 дена са относими ли са с тези 12 години, които управлява Борисов? Очевидно не е. Не може да се съборим или да променим нещо драстично и драматично за 30 дена, при условие, че той е граден от 12 години. Така. Имавте средба со албанскиот премиер Еди Рама. Утре е средбата со премиерот Заев. Која е пораката? Што им порачувате на партнерите во овие констелации? Да, радвам се, че утре министър-председателят Заев ще бъде наш гост тук в София, заедно с негова делегация и ще можем да се видим един друг като приятели, като съседи и като братя и да седнем да говорим по нещата, които зависят от нас. А на практика това, което е създадено като отношение между Република Северна Македония и България в момента, е едно наследство от поне 4-5 години назад. Знаете, че 2017 година беше подписан договор за добросъседство, което би трябвало да бъде онзи инструмент, който да позволи бързата европейска интеграция на Македония. За съжаление, аз не обвинявам едната страна, и двете страни имат вина, че този договор, колкото и добронамерено да е написан, той не предпостави необходимостта от някакъв ясен механизъм за измерване на прогреса по отношение на проблемите, които би трябвало да реши този договор. Така че в момента ние сме в ситуацията да търсим решение в един момент, в който от една страна се създава впечатление, че едва ли не Македония е жертва на българското упорство или на българската позиция, която в същото време до момента не е била достатъчно добре обяснена, както вероятно на македонското общество, така и на обществата на народите в Западна Европа, респективно Европейския съюз. В момента ние сме в тази ситуация. Българската позиция е ясна. Българската позиция е ясна. Тя е заявена от българския парламент с така наречената рамкова позиция от есента на 2019 година. Българското правителство в края на 2020 година е дала конкретни предложения до македонското правителство, какъв би могъл да бъде подходящия път за излизане от ситуацията. Едновременно с това, за този един месец, какво наблюдавам? Аз с срещи с много представители, посланници на страните от Европейския съюз, с няколко пъти вече разговарях с господин Заев по телефона и утре на тези разговори, предполагам, ще имаме възможност подробно да се спрем на всички тези въпроси и потенциалното решаване в бъдеще на тези въпроси, които стоят между нас. Но по отношение на Европейския съюз и неговите представители, неговите посланици на страните членки на Европейския съюз, всъщност аз разбрах, че българската позиция не е била достатъчно добре комуникирана. Тази позиция не е добре комуникирана сред партньорите в Европейския съюз, означава, че те едва ли не приемат необходимостта да ни напомнят колко е важно и колко е неотложно да се даде път на Македония и Албания по отношение на европейската перспектива. А това е една политика, която България с години целенасочено е поддържала и провеждала. Европейската перспектива на Република Северна Македония и на Албания не подлежи на диспут. Тя е факт. България винаги е поддържала. В момента обаче ситуацията каква е? В резултат на този дипломатически, не бих го нарекал натиск, но това напомняне, че трябва да бързаме и да действаме, българското общество го приема като натиск. Българското общество не толерира такъв натиск, защото ние говорим за ценности. И това трябва да го разбере и македонското общество много добре, защото вие сте на път към едно общество с споделени ценности. Европейския съюз е общество на споделени ценности. Всеки един народ е част от голямото европейско семейство. Тоест,
усещането на българския народ, че той е притискан от други политически влияния, от други правителства, не е добре, защото се нарушава принципа на солидарност във всички европейски общества. Ние сме част от европейските граждани. Да, меѓутоа, да речеме, последниот самит на НАТО во Брисел, пораките од американскиот председател Бајден, на таа седница со ЕУ, беше дека, прво, НАТО, таму ние сме партнери, и Бугарија, и Северна Македонија. Значи, и ако тргнеме од принципот сите за еден за сите, значи ние мора да се поддржуваме. И она што го рече Бајден, мора да се научиме да го исфрлиме од игра ефтиниот популизам, кој што го има и во Америка, го има и на Балканите, го има и во Европа. И мора да се оттргнеме од тој пристап, се ова во контекст на спремноста на македонскиот граѓанин, на бугарскиот граѓанин и воопшто како некаков одговор не притисок, туку европски пристап. Дали може така да ги примиме тие пораки? Разбирам. Значи, отговорът ми има два ракурса. Първо да погледнем чисто балканския ракурс и след това да погледнем помощта отвънка. Нека да започнем с помощта отвънка. Разбира се, президента Байден има основание да каже неговото послание така, както го разбира. Аз съм работил достатъчно дълго с американци и знам начина на мислене и начина на действие. Те са прагматични хора. И така трябва да бъде. Защото Съюза НАТО и Европейския съюз, това са съюзи преди всичко на споделени ценности. От гледна точка на ценностите, президента Байден е прав да казва, айде по-бързо там, разберете се, прекратете тия неща, защото от гледна точка, не говоря за президента Байден, от гледна точка на средния американец, река Дунав и река Нил са много близо. Ако разбирате какво искам да кажа. Да. И тогава да се обърнем на чисто балканския контекст. Ние на Балканите първо споделяме обща история. А второ, споделяме едно общо пространство с много сходни етно-битови характеристики и начин на поведение на хората. Включително и това, че хората на Балканите имат и много смесени семейства и роднини в различни държави. Тоест, това нашето общо минало и до известна степен настояще, като изключим държавните граници, предполага, че ние трябва като балканци да разсъждаваме и за общото ни бъдеще. Тази общност какво общо може да реши. Тоест, интереса на България да се развива и интереси на Македония и обратно. Нашите граждани имат интерес от общото ни развитие. Както и съседните държави, без да ги именуваме, защото малко или много ние живеем в етнокултурна среда, която е много близка, независимо от нашите различия. Имаме си различия? Окей. В този смисъл, посланията отвънка могат да бъдат само катализатор, но те не могат да ни кажат как да си решим нашите проблеми. Ние трябва да седнем на масата и да се разберем. На нас ни трябва диалог. На нас ни трябва разбиране на отношенията ни и това, което искаме да постигнем в интерес на нашите граждани. Защото трябва да намерим нашите общи интереси, там къде е пресечната точка на тези общи интереси. И на базата на общите интереси да градиме общо бъдеще. Добро, во тој контекст, дали можете да, као за почеток, да дефинирате каде е моментот каде што треба да попушти Северна Македонија, каде е моментот каде што треба да попушти Република Бугарија во интерес на еднината? Не искам да изпреварвам утрешните разговори, едва ли не от македонска медия да казвам на премиера Заев какво да очаква утре и как да седнем да разговаряме. Медиумите онака се първи. Няма да съм първи, но не искам да бъда, не искам по този начин. Добре е първо да се видим лице в лице, да си кажем нещата, които са важни за нас. И аз пак ви казвам, важно е за нашите граждани. Те са нашите съюзници. Ние работим за тях. Солидарността, общите ценности, които споделя Европейския съюз, едно от тях е солидарността между всички граждани. Но преди всичко, всяка държава е най-напред отговорна пред собствените си граждани. Тоест, ние пред собствените си граждани не може да правим, не може да заявим
и не може да правим компромиси повече, отколкото ни е разрешил, примерно, парламента, повече, отколкото ни разрешават самите граждани. В този смисъл, ние сме съвсем отворени да сегнем прагматично с правителството на Северна Македония, да работим по варианти как би могло да се излезе от тази ситуация, съвсем прагматично, съвсем скоростно. Имаме предложения. Предполагам, че и македонската страна ще дойде със съответните предложения. Ще седнем, ще говорим. В близко бъдеще, живот и здраве, изборите си юли месец, край на юли, август ще имаме парламент, който, ако сме направили нещо до тогава за времето на служебното правителство, парламента ще може да каже да или не и да вървим напред. Во контекст на Балканот, споменавте различност и близкост. Последната порака, декретот на председателот Бајден, рече дека Соединетите американски држави ќе сериозно ќе реагираат на оно што значи нарушување на Преспански, на Дејтонски, на Охридски, на целиот тој пакет на Балканот, се она што ги блокира процесите, се она што ја блокира демократијата. Кого препознавате во тој контекст на Балканот? Ами вие ги споменахте договорите. То почти няма договор, който да изключи някоя държава. Тоест всички. Няма някой, който да бъде изключен. В този контекст аз пак ви казвам за Америка, за обикновения американец трудно би могъл да види дори и границите между отделните държави на Балканите. За тях това е едно пространство, което е някъде в Европа, примерно. Така че всички тези неща, които са заявени от гледна точка чисто политическа, те вероятно биха могли в бъдеще да се реализират по един или друг начин, пак на политическо ниво. По какъв начин предстои да видим, защото не знаем детайлите, какво има предвид точно американската администрация. Само уште едно прашање во контекст на македонско-бугарските односи и надградување на таа доверба или уривање на таа недоверба, ако сакате. Колку во тој контекст може би се сгреши што примарно на тие релации на добрососедство застанавме и ми оставивме само на историчарите, кои што едноставно покажа декларативност многу повеќе отколку што покажа конструктивност. Дали тоа требаше да биде главната нишка на тие билатерални релации на барање решенија? Според мен не. Историчарите, както им казвате, са хора на науката. Според мен хората на науката би трябвало да бъдат така добри да се занимават с наука, да си доказват тезите, разбира се, на базата на това, което те имат като факти и доказателства, с нужната сериозност и отговорност. Но на тях не може да се остави да бъдат водещи по отношение на политиката. Защото политиката е отговорност на правителствата. Политиката е отговорност на изпълнителната власт, която отговаря на потребностите на хората. Потребностите на хората се дефинират чрез гласуването на съответните вотове и подбора, който те влагат като доверие на съответните партии. Тоест, в политическия живот е решението на този въпрос. И по-скоро в правителствата на двете държави. Затова и моя апел, и аз се радвам, че господин Заев ще бъде наш гост утре, е точно този. Да седнат правителствата и да говорят прагматично какво може да се направи, защото, както вече отбелязах, при всичката добронамереност, която беше вложена при подписването на договора през 2017 година, очевидно е, че неговото изпълнение не върви. Вече сме 4-та година, откак е подписан и ние нямаме никакъв прогрес. Да, казваме, че тази комисия трябва да свърши нещо, но очевидно, че тя не свърши нищо. Още първата година беше ясно. Втората. Какви се ни очаквате? Още 5 години да стоим и да чакаме тази комисия да свърши? Според мен не е реалистично. Може би не посветивме доволно внимание на тоа што повеќе ќе значи кога зборуваме за граѓаните на двете држави, да речеме да се вложише толку во Коридор 8, например. А Коридор 8 е друга болка, защото когато споменавам, че на Балканите това е общото, което е било в историята ни, ще ни отвори определени прозорци за бъдещето. Какво имам предвид? Ние имаме общи интереси. И Коридор 8 е на темата свързаност. Тя е и политическа, но и икономическа. Колкото по-добре са свързани на икономиките,
и на България, и на Република Северна Македония, и на Албания, по-нататък на Италия по протежение на този коридор, толкова по-добре ще бъдат всички. Смисълът, че една развита икономика дава винаги по-добри и социални и други условия за развитие на държавата. Борбата со корупцијата е нешто со кое што жестоко влеговте. Корупция има навсякъде. Абсолютно. Корупция има навсякъде. В това отношение България не е изключение. Разбира се, ние станахме малко по-известни напоследък след закона Магнитски и санкциите, които наложи правителството на Съединените американски щати към определени български физически и юридически лица. Този акт на практика показа, че корупцията в България излезе извън националните си граници. Тя се коментира и стана известна извън националните граници, което от една страна е смущаващо, от друга страна обаче показва сериозността на проблема, с който ние се сблъскваме. И на практика сериозността на проблема идва не от самото явление корупция, което, както се съгласихме, има навсякъде, във всички държави съществува, а от факта, че българските правоохранителни органи, тези органи, които са призвани да се борят, да предотвратяват корупцията, не са се борили с нея успешно. Тоест, техният успех е минимален или никакъв. Корупцията е станала толкова сериозен проблем, че... Легална дори. Не ви разбрах? Легална, законска. Не в смисъл, че е легална, в смисъл, че едва ли не държавата функционира само единствено по този начин. Това е усещането на хората. Дали е легално, не знам. Това ще отговорят други хора. Същите правоохранителни органи, те могат да отговорят дали е легална или не. Но усещането на хората е, че едва ли не тя се е сраснала с държавата и това е нормално. Добро, банките престана от пакетот Магнитски да блокираат, да служат? Да. Както когато се получи този сигнал на 2 юни, обявяването от американското правителство, ние като служебно правителство бехме изправени пред едно много сериозно предизвикателство, защото макар и с юрисдикция на друга държава и нямаща пряко отношение по отношение на българския закон и правоприлагане в нашата държава, все пак се пораждат много хипотези и основания за опасение, че икономическият живот в България може да бъде застрашен от потенциални банкирания на сметки, дейности и така нататък. В това отношение правителството прие решение на Министерски съвет с цел да защити държавните и общински фирми, така че те да не бъдат потенциален обект на бъдещи санкционни действия по този закон. В какво се изразяват тези санкционни действия? По американското законодателство всички международни трансфери, които се правят по банковата система, световната, през системата SWIFT, се наблюдават от американското правителство, респективно от 3 големи банки. И при наличие на определен трансфер, който е в този червен списък, черен или както го наричат по техните стандарти, това означава, че тази транзакция не се допуска и икономически живот спира. В това отношение, след решението на българското правителство, съответно и Българската народна банка като независим орган си даде указание към банките, опериращи в страната, кредитните институции, как да процедират в ситуации като тази. При кои условия да разрешават банкови транзакции, как да се работи с наличието на там, където има заеми на тези юридически лица и така нататък. Мисля, че в момента ситуацията е до голяма степен овладяна, няма непосредствен риск към българската банкова система и към цялата икономика по принцип. Добро, тој е економскиот систем. Оној друг дел, еден од тие лица кои што нели се под санкции, колку што знам се занимаваше и со продажба на бугарски државјанства. Колку тој пакет влияе и на безбедноста на свет? Това е наистина въпрос на безопасността. Наистина такъв тип практики са съществували. Имаме първо сигнал на американското правителство е красноречив. Тази практика, която е съществувала, е много неприятна и тя всъщност е в основата на това, което говорим, едно за корупцията и второ от гледна точка на сигурността. Защото, доколкото съм запознат с цифрите, над 120 000 македонски граждани имат български паспорт.
И сега, връщайки лентата назад, ако се приеме и се докажат тези практики, които са съществували тогава при издаването на това македонско гражданство, на българско гражданство, означава, че корупционната практика, ако е съществувала такава и тя е доказана, означава, че тези хора не са били проверявани по съответния ред. Вероятно има фалшификация на документи, на проверки и всичко останало. Тоест, това предполага сериозен проблем за националната сигурност, защото без да визирам Република Северна Македония или тези граждани на републиката, които имат български паспорти, това означава, че в този голям списък, защото това не е само български паспорти не се издават само на граждани на Северна Македония, и на други граждани, и на Сърбия, Молдова и така нататък. Но това предполага, че може да има хора, които са с недобри намерения. Утре да се занимават с нелегална дейност, с тероризъм и така нататък и да цъфнат някъде с български паспорт, а техният произход да бъде от... Това значи дека може да има ревизия некаква? Ревизия има, тя в момента се провежда по няколко направления и когато има резултати, обществото ще бъде запознато. И добро, моето последно прашање, изборите во Бугарија, кои се прогнозите? Дали први генералски ги биде спроведено се како што е поредот за да биде регуларно? Изборите в България са онова достижение на демократичния процес, който позволява на определен етап по нашата конституция на 4 години веднъж да се проверят нагласите на обществените отношения. Какво се очаква, какви са нагласите на обществото, ще разберем много скоро на самите избори. От гледна точка на служебното правителство, нашето задължение е да осигурим изборите, да ги организираме, да осигурим тяхната безопасност. Съответно, изискванията на изборния кодекс, които казват да има машини за гласуване. И разбира се, да предотвратим всички тези негативни прояви на така наречен корпоративен или купен вод. Тоест, усилията за да се изкриви резултата в полза на една или друга партия. Да, изборите са състезание, партиите и техните поддръжници ще покажат какво е реалното съотношение. Знаете, че на последните избори от април месец получихме един парламент, който не можа да излъчи правителство. И аз силно се надявам това да не е резултата. Не, надявам се да не е това резултата, защото работата, с която се занимаваме, е доста интензивна, тежка и надявам се да в рамките на един нормален мандат на служебен кабинет да имам възможност да предам на следващото избрано правителство. Защо да го предадете? Дали може би гледате опция да продължите на някой начин? Това не зависи от мен, така че не мисля, че мога да го коментирам в този момент. Нека партиите да решават. Ви благодарам за разговорът. И аз благодаря.